Протестите в много градове от страната, свързани с изкривяването в разпределението на мандатите, са до голяма степен производни от разпоредби на изборния кодекс, убеден е служебният премиер Георги Близнашки. Той подчерта, че Централната избирателна комисия няма какво друго да направи, освен да изпълни закона. Близнашки отчете и друг проблем. Според него разпределението на мандатите трябва да става по системата ДОНТ, защото сега използваната система Хеърни-Майер твърде много облагодетелства малките партии. Ние отидохме много далече в насърчаване на малките партии, в желанието да се насърчава появата на нови политически субекти и постигнахме този ефект, който си има своята странична последица. Фрагментаризацията не трябва да се допуска прекомерно голямо разпиляване на гласовете, за да може накрая да се образува правителство, значи няма смисъл да просто да правим снимки на реалното съотношение на силите. Членовете на изборния борд се обединиха около идеята за избирателен район чужбина, който да бъде обособен като 32-ри многомандатен избирателен район за следващите избори. Заради разпределението на гласовете зад граница, в 43-тия парламент влизат кандидат-депутати, чието партии са събрали недостатъчен брой гласове по места в България, което предизвика протести и гражданско недоволство. За експертите е очевидно, че източника на проблема е гласоподаването в чужбина, което не излъчва народни представители, но за сметка на това излъчва мандати. По тази причина тези мандати, които са получени с гласовете подадени в чужбина, трябва да бъдат напъхани в листите, които са регистрирани в страната. По време на заседанието беше обсъден и проблемът с големия процент недействителни бюлетини. 6,22%, равняващи се на над 218 000 гласа. Ще бъде отправено предложение да бъдат прегледани определен брой некоректно попълнени изборни книжа и да се направи анализ какъв е източникът на тяхната недействителност.